Уважаеми господин премьер, уважаеми господа министри, областни управители, колеги, кметове. Господин премьер, благодаря за доверието и възможността да водя отново отбора на Разград, на най-силната и най-голямата партия в град Разград. Благодаря на всички колеги, които преди 4 години ми повярваха и заедно успяхме да пометем тая червена крепост Разград. И колкото повече работим и колкото ставаме по-добри, толкова се усилва напрежението срещу нас. Но този път отново ще ги смачкаме. Извинявам се. Ще ги бием на изборите. Всеки път, когато застана сега пред хората, имам удоволствието и гордостта да покажем всичко това, което сме направили. Всеки ден, капка по капка, снимка по снимка, обект по обект. Благодаря за доверието. Успех 43!